горе после в админ и пак там свързваш жиците. Аз мога да кажа, че ако съм го дабълкилнал, за кой ми да го репортвам, аз пълних там гаската и си Абе, казвам, Николай, аз добре, съм Николай. електрикъл. Съгласен между другото, ама чай процес. Дъбълкил. Някой друг нещо къде? Алито каза, сина не Аз ти как къде съм си? реактор Зала? на шота. Отивах към доле, не че бях към някъде към коридора. Ако има виждал таскове, аз имам скян между другото. Няма. Е, Май се е изключено. Еми, какво ще правим? Аз скип ли? Добре, айде да не правим тъй с този шибания скян, нямам скян, аз съм импостър. Абе, вие нали знаете, че сега ако ни дабъл килна, че ни избият, умници. Абе, мисля, че един е Синан. Аз викам с един постър да го направим. Според мен Аз викам то- също, ама не. По-бързо става, брат. Много бързо ни избиват. Го правим. Тъй не е батко Тамер. За панда не знам. Ник. Панда не е ли Тамер? Никой няма синерджи да дъбълкила освен двамата. Буквално Той не се знам дали е разпяте. било дабъл кил. Дай, карай. Защото виж, едния може да е в такос. Ама аз вярвам в дабъл такос, аз ще го вотна този брат, аз се оправя. Аз читър, Не бе! Мале, Абе, много не сте ви искам много да сте вотвате за Ливе! Абе, бах ти глупак, педала. лопнах за Синан. Пак ще педала. Какво се Ага. Сега гледаш дабълки, аз седя на Ама ще emergency, брат. заминем ме! Ама вие нали знаете, че импостерите имат 40 секунди кулдаун, то буквално... Еми, аз туря emergency, От бе. началото е по-малко, спомена право. Аде. Те, или гембълваме и губим, или гембълваме и печелим. Аде, аз вотвам за Синан. Вижте, Брат, какво съм направил? Абе, момче, къде беше дедболито, къде беше дабълкила, бе? Значи Той виж, беше дабъл кила. Единия казах си, че бе електрикал. Да, аз знам втория къде е. Кой е електрикал? значи вижте учета. Не Има... казахте ли, че е на... Сери маква е, негър. Вижте, маква там на Navigation и Weapons специалията. Аз Значи тук виж- електрикал. Значи виж, има 33% шанс да съм аз, Синан или Али, защото никой не е бил с нас. Тъй, че не знам, брат, вотвайте за който искате, аз вотвам Али. Добре. Той винаги е... Да, Той е малък. Той е малък дявола, брат, аз така. О, всяко е Николай, брат, утре ще го прибия. Ела. Два вота за мене, ето и не е честно, брат. Един импостър, брат. Добре, виж, ако този го изгоним, и той е импостър, Айде! Ари, бе! другия е Синан. Оу. Николай. А защо аз? Жът си гей. Не дей така е. Страхва? Така е. Да си даш работата. Ага. Каква работа, бе? Тука... Светловски услуги ще му прави. Слуги ми. Баснанаска ще търсим. Кой пуска тук, той майкам шиба. Нали, слаб си, брат. Нещо не се получи, мангал такъв. Не знаех ти къде Ще съм. за ти. Без никаква причина волтвате, брат. Дори не беше дабъл кил. Виж, Не. Але, ако Не. ще знаеш кой е втория, Точно не няма да дадох волтваме въпрос. вече тебе. Аз си Аз търфил. Аз дори не видях тиммейта ми, не знам за вас. И ти сега можеш да го Значи видиш. изтръхил от гроба. Страх го преследваш тук. Айде спомняйте си тасковете, бе. Ох, различни. Ой, ти деда, кълчи си изпълняй тасковете. Аз съм готов вечеря. В Или шаска, ма Ама няма ще да е ни брат, черен не виждаш, че съм фанат. залепен за него. ти не знаеш къде се намираш, Кой? бе. Как ми говорите да не е на Weapons и Navigation. Страха ява, страха, виж ява. Не! Абе, брат! Ела, тръст! Кой ка търст? Добре, както и да. Страх си така си не вираш, а моите ли, брат? И те са...
Окей. Али, виж чата. Брат, Тамер вентна пред мене и сега. Ма то криомейтовете може да вентват, глупак. Брат, какво вентне пред мен? Брат, криомейтовете могат да вентват. Какво е това?